Здравейте от нас. Днес е 20 септември. Вероятно не изненадвам никой от вас, обаче това е денят, в който Фернандо Магелан потеглен около съветско пътешествие и какво установява? Кълбовидната форма на Земята. За ужас на плоскоземците. Точно. Точно това изчак да кажа и аз, че вече са минали 429 години от това пътешествие. Но все още има хора, които се съмняват във формата на Земята. То има много хора, които се съмняват в много неща, въпреки че са доказани от науката. Но хайде да не започваме така с лошото. Здравейте от мен. Пътувайте, хора. Пътувайте и ще се убедите. Срещайте различни от вас хора. Приемайте ги и разберете, че да си различен не е толкова страшно. Толкова страшно. Сега, знаеш ли кой е роден на тази дата, Мария? Айде пак. Точно today, на тази дата, е роден Арнолдо Дзоки. Това е всъщност италианският скулптор. Роден е през 1862, но защо ти го казвам? Защото по-известни негови статуи са тая на Колумба в Буенос Айрес, на Гарибалди в Болония. И коя? На единственият голям кон, който не е направил. Тук в България ли може? Да, разбира се. Статуята на цар Александър II, наречен още цар освободител в София, срещу парламент. Ама знаеш ли кой още е роден на тази дата? Не знам. Италианската актриса, позната повече като София Лорен, а иначе казваща се по рождение София Вилани Шиколоне. Тя е носителка на 5 награди Златен глобус и 2 Оскара, но не се си предлагам да спрем с тези годишни за сега. Са италианци, да видим какво предстои в следващите 2 часа в ефира на БНТ и 100% Будни. Само 2 часа ли? Е, няма да ни стигне. Давайте. Днес в 100% Будни. Лично и практично в дебрите на интериорния дизайн. Как са изглеждали борбите за власт и заговорите срещу Тодор Живков. Среща с кандидатите за герой, група Хърс. Магията на българката с най-мощен глас на планетата. Счупената вяра или за връзката между нас и вярата. Доктор Милен Врабевски и общобългарската инициатива «Де е България». Останете 100% будни! Това съвсем накратко ще се случва при нас в следващите 2 часа, но сега, както стана традиция, в този сезон в 100% Будни си имаме специален музикален гост. И той е... Група Хърс. Като ти ме не стига, може и да се окаже, че не стига времето, което ти си отделила за мен. Ден след ден, всякото ти ме не стига, тази песен скоро ще ти е любима, ще излежа, ако каже, че не мина за теб.
Много благодаря на Хърс. Знаеш ли, че те са и математици, между другото? Математици? Математици. Ама ти знаеш ли, че наистина много често се оказва, че добрите математици са и добри музиканти и обратно? Ами, защото Чайковски е казал, че какво? Музиката беше какво? Нещо на математика. Беше го казал, наистина. Сега стоеше в кабинета по музика. В училище много им благодарим. След малко ще ги чуем отново. Обаче друго се сетих. Какво се сетих? Ама, знаеш ли как е на китайски интериорен дизайн? Чунг Муй. Фанкшуй! Абсолютно, правилно фанкшуй сега. Ами да, време е за нашата лично и практично рубриката на 100% будни за интериорен дизайн. Или с други думи, рубриката на Харитина Гопян. Нямам сега днес търпение да разбера какво ще прекрояват днес. Урока. Интериорен дизайн е фанкшуй. Прощавай, аз малко се повлякам с времето. Фейн Клайн и Ега, майста, най. Като тия какви бяха трасачи на злато, примерно. Ало, ти какво правиш тук? Не е ли рано още? А Емо и Любо, тук ли са? Хари! Емо, привет! Извинявай, аз малко се поунесох с времето и ме свари неподготвена. Много си добре, така, защото днеска ще видим три бани. Чудесно! Значи съм идеално в стил. Намираме се в една изключителна баня, която е голяма като квадратура, изглеждаща много стилно. Разкажи ми малко повече за нея. Аз излязох от сауната, например. Собственика на тази баня е активен спортист и спортува и през лятото, и през зимата. И той така, като тебе, се чувства много добре в тази сауна. Чудесно! В тази баня има няколко акцента. Първият от които е тази мивка. Тази мивка, да. Голяма и за двама. Тази мивка е по наш проект, изпълнена от технически камък и е монтирана върху този шкаф отдолу, който служи за прибиране на разни вещи. Чудесно, много е хубаво и аз винаги съм си мечтала в банята да има две мивки, за да може и ти, и човека до теб да можете едновременно да се миете и синхрона да е пълен. Момент само, къде се оттича водата? Тази мивка има една много специална технология и водата се изпарява преди да е докоснала дъното. Не, шегувам се. Емо! Оттича се през ето тази фуга, а сифона е вграден отдолу. А, страхотно. Сега ще пробвам. Виж, пасва зали. Виждаме тук едно нещо, което всъщност го показахме и в миналия брой. Това е този страхотен мъх. Да. Би ли ми разказал малко повече за него? И защо точно тук решихте да го сложите този мъх? Чакай, на мен не трябваше да се въртя така, не? Отзад имаше една колона, която трябваше да скрием, а от тази колона, в тази посока, има една преградна стена, която отделя тоалетната от останалата част на банята. Сега е момента да уточня за нашите зрители, че всъщност тук банята и тоалетната продължават и след малко ще я видите. Стената е направена допълнително, като вкарахме ето тези цветни акценти в нея. Този мъх в момента сега жълт ли е или е безцветен и осветлението го прави жълт? Не, той е жълт. По принцип този мъх в природата е бял. Северният елен се храни с него. Сериозно ли този път или се базикаш пак? Не, сериозен съм. Това означава ли, че и аз мога да го ям като северния елен? Може салата да си направиш от него. Добре, каква е поддръжката на мъхът? Той не изисква никаква поддръжка, абсорбира влагата от въздуха. И по този начин остава ето така мек. И по този начин се и храни самия, така ли? Да, да. Сега, ето го и естественото продължение на цялата баня. Тук е тоалетна, тук е душкабина и изглежда много хубаво, разбира се. Да, интересното тук е, че тази душкабина е с два душа. Къде са двата? Това ли е душа? Да. А това е защо? За да могат двама души да се къпят едновременно. Значи тук няма място за свенливост. Няма. Аз честно казано си помислих, че двата душа биха могли да бъдат контрастни душове. Оп от едната страна топъл душ, оп от едната страна студен душ и ето ти здрава имунна система. Може и така да се ползва. Това е добра идея. Тук е тоалетната. Така. Айде сега, Емо, да ми обясниш за цветовата гама на банята. Цветовата гама е в сивите тонове.
Моля те, нека те прекъсна. Между другото, много хора се притесняват точно в тъмната гама и в черно да отцветят баните си. Малко като тема табу е. Ами да, повечето хора не харесват тъмните цветове, всички предпочитат по-светлите, но тъмният цвят придава един уют и противно на основните правила за цветово оформление на пространството. Тук най-тъмният цвят е на стените, а не на пода. Тоест, какво искаш да кажеш, че обикновено се прави най-тъмен пот? Питам, защо го направи това? Е така. Е, тъмно светло, тъмно светло. Мешана сфера. Кебабче. Но се е получило добре и това е важното. Ами да. Добре, Емо. За Бога, кажи ми, как сложихте тези огромни плочки, които са от пода до тавана? Как се залепят? Това плочки ли са изобщо? Какво е това? Плочки, които са високи, колкото е помещението. И по този начин фугите са само няколко и няма хоризонтални фуги. Ясно. Фугите са нещо много важно, но сега е момента за следващата баня. Отиваме. И ето ни в една категорично различна баня. Да, това е една различна баня от предишната, за деца, за три деца по-точно. Да. И съответно тя е решена в съвсем различна цветова гама. Да, виждаме синичко, зеленичко, беличко. Много е свежо. Да, тя е свежа. Виждам, че на една стена всъщност има три отделни ниши. Да, всяко дете си има по една ниша, като тук има и една обща. Много практично. А от какъв материал са направени? Направени са от разпенал ПВЦ, което е подходящо за баня. I want to break free. Емо, ела да беше. I want to break free. И това беше баня номер 2. Мисля, че вече се досещате за какво е ред. Баня номер 3. И ето ни вече в дизайн на баня номер 3. Да, третата баня доста по-малка от предишната, като плочките от пода преминават по стените. По този начин тази зона я отделяме от останалата. Тук зад огледалото имаме скрито осветление, което придава допълнителна атмосфера на това пространство. Мивката отново е разположена върху шкаф, който е изработен от ПВЦ. Това е подобен шкаф, всъщност, както и другите бани, които видяхме. Да, да е устойчив на влагата, да не се надува. Да. Тази ниша всъщност се получи, когато скрихме казанчето за вграждане с гипс картон. Да. Тук остана едно празно пространство, което го използвахме след това за нишата. Не е шкаф, просто няколко рафта. Да. Доста хитро. Много се надявам днес да сме били полезни и интересни за нашите зрители. Другата седмица Мария, Стефан и зрителите на 100% будни ще скочиме в детска стая, детски интериорен дизайн. А сега е време за душче. Емо, ти какво чакаш? Чао! Ама черпете идеи с пълни шепи, както се... Фащо, тука, тегли, черпе... Чао, вика. Чао. Махари, добре и се получават неща. Черпете Много. Идеи, уважаеми зрители. Точно това е нашата идея. Да почерпим опити, мотивации, да научим любопитни, интересни факти пък за своя дом. Сега обаче, какво ще трябва? Ще направим един много рязък завой, да. Както се случва в това предаване и от вътрешния дизайн скачваме към вътрешната политика. Тази година, само преди няколко седмици, се навършиха 110 години от рождението на една историческа и много противоположна личност, Тодор Живков. Сега няма да си говорим за или против него, ще погледнем безпристрастно обаче зад кулисите на политическите заговори и борби за власт. Вижте едно видео и се връщаме за разговор на живо тук в студиото. Драги другарки и другари, потребни са ни нов ред, нова дисциплина, нова организация. Пожелавам ви, скъпи съотечественици, радост и успехи в труда и учението, в изпълнението на нашия човешки и граждански дълг. Пожелавам здраве и щастие на всяко българско семейство, на всеки български дом. Нека новата 1988 година да е мирна и щастлива за всички хора по земята. Честита новата 1988 година, другарки и другари, синове и дъщери на нашето скъпо отечество – Народна република България.
За него знаем, че остава най-дълго на власт от лидерите на социалистическите страни в Европа от 1954 до 1989. Как са изглеждали борбите за власт тогава и заговорите срещу Тодор Живков? Сега, нали, заговорите, като кажем, да, си представяме неща, които сме чели в романите или си представяме една по-романтична история. Или и Тили Бруте, например. Но за това обаче ще си поговорим с Петя Минкова, заместник главен редактор на един от големите наши ежедневници. Здравей! Добре, здравей, дошла, Петя, при ние нас. Ние се познаваме добре и по други теми си ни гостувало изключително любопитни. И в началото на този разговор казахме, че ние няма да отваряме темата за или против Тодор Живков. А наистина ще се така опитаме да погледаме едно задкулисие. Което... Или как е изглеждало наистина тогава, защото днес много натоварихме тая дума зад кулисия. То пък взето назаем от театъра въобще, изведнъж стана с пълен негативен контекст. Аз ще ви разкажа нещо. Разбира се, ще стигнем и до 89-та година, но това си е така лично мое... Аз по случайност успях да го открия за 60-та година. Това е първият по-сериозен заговор срещу него. И за него ми загадна пръв Методи Андреев, който ми каза, че в Канада лидерът на Националния фронт, това е емигрантска организация, бивш легионер, осуетява атентат срещу Тодор Живков. В Канада? В Канада. И аз започнах да издирвам, разбира се, много възрастни мигранти в Канада, за да в Америка, които са по границата, нали, които са над 90 годишни, за да разбера какво малко е станало. Малко известното. Какво се случва? 60-та година Никита Хрущов решава да затопли отношенията с Запада и тръгват към Ню Йорк за неговата сесия пред ООН с кораба Балтика с всички соцлидери тогава. Това е известната сесия с ударенето точно с обувката така. По... Той си е взел публика, в публиката в кавички, нали, са Тодор Живков, Януш Кадър, румънския лидер, чешкия лидер... И всички тези 10 дена пътуват на кораба. Там Живков, той все още не е свалил тук Антон Югов и Вълко Червенков. Но така добре се представя пред Хрущов като реформатор и Хрущов си го избира като бъдещия силен човек в България. Някъде по време на това дълго посещение в Америка, той и Косигин, Алексей Косигин е втори човек след Хрущов, решава да се срещнат с българската диаспора в Канада. Тя е огромна. Това са едни към 250 000 души, които бягат веднага след 9 септември 1944. Към тях се присъединяват и българи от Егейска Македония, които не издържат там на репресиите. Към тях се дочува се, че ще ходи там българския лидер и втория човек след Хрущов. И когато унгарската диаспора по някакви линии научава, че тези двамата ще бъдат там, решава и тя да се влее към тази среща. Сега, това, което аз разбирам, че наистина имало реактивни елементи, които са планирали атентат. Какъв аз не успях да разбера. Но Иван Дочев успява да ги убеди, че в един атентат няма абсолютно никакъв смисъл, защото това ще хвърли петно върху Националния фронт. Това е емигрантска организация. Иван Дочев не е ли същият, който е водил Бранник или Националните легиони всъщност? Точно, той е лидер на легион. Да, и той бяга на 6 септември с немски самолет в Канада. Точно така. Но той успява някакси да примири враждуващите групи и да ги убеди, че Съветския съюз вече има ядрено оръжие. Дали ще убият един, ще сложат друг. Това абсолютно нищо няма да промени. Успява да потуши страстите. Успява. Отиват двамата, Косигин и Тодор Живков. Те са спали според една българка. Това са спомените на една българка в Бафало. Те са спали там в най-големия хотел. И на другия ден отиват в Канада. Срещат се с една огромна диаспора, която е абсолютно враждебно настроена. Подготвила се с яйца и домати, след като, нали, поне да си изразят гнева по подобаваш начин. Били са ударени всички. Освен това, те са протестирали срещу предателството на българската църква според емиграцията, срещу това, че Живков не прави нищо за обединяване с Македония, а за това, че, нали, е прекалено лоялен към Съветския съюз и са подложени на бой с яйца и домати. Този случай, разбира се, е потушен. В смисъл не се разбира. За него.
Но все пак нашите повдигат въпроса и започва разследване в Бафало. Аз това пак разбрах от наши емигранти, защото започват да разпитват кой къде е бил във въпросния ден. И един казвам, аз бях на вилата в планината. Аз бях, нали, всички са били там, но крият пред американската полиция, за да не се разбере, че да. Са участвали в боя. Колко жалко, че не е имало Twitter, Facebook или и нещо. И камери, щяхме да разберем всички. Да. Да. И вече втория по-сериозен заговор започва някъде 88-ма година с една среща на Петър на Луканов с Горбачов. И на нея те се разбират, че тук трябва да има промени. В същото време Живков усеща, че може да го махнат и той се сближава с баварския премиер Франц Йозеф Щраус. С него планират невероятни неща, които човек трудно може да ги повярва, но съм ги проверила през преводача на двамата Тошко Тошев и през немска страна. Тоест, това, което казвам, абсолютно категорично. В един от тези разговори Живков в прав текст пита как България може да стане член на Европейската икономическа общност. ЕИО, точно тогава, да. Как може да направят общи joint venture, българо-немски компании. Разговорите така напредват между двамата. Просто се поражда едно приятелство. Ходят на лов. И Щраус организира един икономически форум в Бавария, където Живков е посрещнат от най-големите немски концерни. И там той в типичния си стил казва, ние сме прогермански настроени, нали, той вече усетил на къде е духа вятъра, България обича Германия. Нали, каквото и да ви говорят, ние обичаме Германия. И планират се joint venture, Щраус урежда огромен заем, който по много странен начин го прекарват през Бундестага, за да бъде за социалистическа страна. И всичко това обаче на Горбачов му се поднася следната информация, че Тодор Живков започва курс към капитализъм. Това е достоверно. Всичко това е така. Да. Това е потвърдено и от двете страни. Другото нещо, което открих в документите на Политбюро, той всъщност планира една мащабна приватизация, която не е тази, която видяхме след 90-та година, а всъщност предприятията се предават на колективите, те сами си намират поръчки, а държавата прави поръчки. Тоест приватизация малко по китайски модел, нали? Две системи, една държава. Малко и капитализъм, и подготвя лихвени проценти, които да са като пазарните на Запад, около 7%. Това е в официалните документи на Българското политбюро. Точно така, това го има обсъждано. Всеки може да го прочете. Кой е какво покрито, е казал, да. Да. И всичкото това е могло да стане, ако не е подготвен този втори заговор. Когато Живков отива все пак да провери как прави тази реформа в Китай с двете системи, той се отбива, той е много вдъхновен и се отбива при Горбачов, моли го за кафе. И това вече го знам от друг преводач, който е на тази среща. И той казва, защо не можем да го направим по този начин, все още можем да вземем завоя. И Горбачов го слуша така видимо отекчен и казва, ми те на теб кой знае какво са ти показали, най-вероятно само фасадата и сигурно са те излагали, защото си гост и иначе това въобще не е вярно. И той се връща и разбира, че след което има една среща с съветския посланник Шарапов и той му казва буквално, това го знам от друг човек от Политбюро, той му казва, сяги си багажа. През това време обаче има друга голяма интрига, защото тези, които са от Политбюро, бившите съратници на Живков от отряда Чавдар, като Добри Джуров, те му казват, ами ти сега си подай оставката като генерален секретар, можеш да останеш на Държавния съвет, ние ще те пазим, но тук да се успокои ситуацията и ние сме ти зад гърба. Но на пленума се оказват, ситуацията се развива по съвсем друг начин. Мисля, че Младенов и Луканов минават в залата. Това също го потвърдих от друг бивш член на Политбюро. И предупреждават всички, вие сега тук да не вземете да объркате нещата. Всичко тук се охранява от ДС и тук е вътрешния министър. Тоест, имало е вариант за отпор. Защото
Ами, не е било много ясно как ще реагират пък привържениците на Живков. И затова се тръгва така с сплашване. Вие да не тръгнете, защото тези са на наша страна. И говорим страна. За ноемврийския плен. Точно 89-та, е проведен в резиденция Бояна. Точно така. Веднага след това, Младенов си прочита писмото, но тича трябва да замине спешно в Москва и Горбачов да подготви тук в ускорен план реформите, защото не се знае пък привържениците на Живков как ще реагират. И така всъщност той не получава нищо. Разбира се, той не става шеф на Държавния съвет, на председател на Държавния съвет. И всъщност тези, които му обещават подкрепа, те си го изоставят. Ами изоставят го, да, и знаем какво става. Те дори... Много сега ние не сме го показвали, но хората мисля, че помнят този кадър, в който в момента, в който обявени му благодарят. Той му има един такъв момент, момент на какво стана. Много точно време той се не очаква, че ще... Мисля, че и той очаква някакво друг развой на тази ситуация. Очаква, че ще го оставят поне нещо. Добре, Петя, смяташ ли, че някакси имаше възможност преход в България въобще да тръгна по друг модел и по друг начин съобразно това, което ни казваш, че той самият, усещайки, че може да бъде така смъкнат от власт, че се готви нещо срещу него, е тръгнал в посока Германия? Ами могло е, но тогава се... Просто Горбачов много държи той да е реформатора. Той да е човека пред Германия, пред Америка. Аз, да се покаже, че от него тръгват всички реформи. Живков с Германия е щял да проведе, според мен, много по... може би интелигентен. Може би обедняването нямаше да бъде толкова свирепо. Но така или иначе в историята няма ако. Всичко в момента в сферата на може би. Може би, да. Дали е щял да бъде по-добре, да. Дали не. Но така или иначе Горбачов предава всичко. На мен не ми харесва, че той предава абсолютно всичко без никакъв пазарлък. Смисъл, добре, ако няма да го има Варшавския договор, защо не се преговаря да се премахне и НАТО и да се направи една обща структура, в която няма... Русия няма да бъде враг, ще бъде съюзник. Той е имал друга структура, каза се, с движение на необвързаните държави в края на краищата. Човек винаги може да вземе. Не човек, определена страна може да вземе. Ами да, но те там са над 50 членове, не са били но малко. Но се оставя единия военен блок. И винаги единия лагер ще бъде изолиран в позицията на враг. И това не ми е много... В смисъл, Горбачов е могъл по малко по-различен начин да издейства прехода и да не бъде тази свирепа бедност, да не бъде всичко по толкова глупав начин, да се разворят икономиките, да стигнем, до абсолютното дъно. Но сега, ако... Акото, както се казва, беше. Да. Сега има един много любопитен момент, който мисля, че не е описан достатъчно до сега, така нареченото въздигане, възкачването на Живков на трона на партията и държавата, априлския плен в 56-та точно година. Така. За тази случка, сега може би ще не разкажеш ти. Да. Всъщност това съвпада, това става 3 години след смъртта на Сталин и вече Хрущов иска да има нови елити. Той не желая да работи с Антон Югов, с Вълко Червенков, защото ги смята, че това са... точно както Горбачов идва на власт, иска да работи с нови реформатори. Удобни нему. Точно. А трябва да са нови лица. И за Хрущов такъв реформатор е Тодор Живков. Сега на нас може да ни е много смешно, че той е реформатор, но това е истината за тогавашната ситуация. Като знам Югов и Червенков, много... какви да. Сталинисти са били. Да. И всъщност той много добре си оплита нещата, много добре се представя и вече когато Хрущов го взима на този кораб Балтика, това е абсолютен знак, че това е новия силен човек. Те, другите двама си остават в София. Югов и Червенков и през цялото време на самия кораб е много интересно, защото какво ти да каже Хрущов и Тодор Живков или ще изръкопляска, или ще каже аз съм съгласен с вас. Нали? В това са типичните такива изключително хитър и така интуитивен политик. Винаги знае какво да прави, докато примерно румънците, това са по спомените на дипломати, румънците си стоят изолирани на една маса. Хрущов се чуди как да разчупи ситуацията, за да се запознае с тези нови лица, които ги е взел със себе си. И има една много смешна случка, където неговия зет, той е главен редактор на Известия, и Хрущов се приближава още първата вечер към него, взима му халбата с бира и казва вътре в нея: пак те хванах, пълна е, наполовината е пълна с водка.
И през цялото това време, на всяка такава шега, Живков много шумно се смее. И нали, той се представя по най-добрия начин, за разлика от всички останали. Вече за когато... времето. Душата на компанията, разбира се, в кавички го казвам. Да. Цялото, не мога да си представя каква да. Ситуация е била да. На кораба. Да се хареса. Да, и всъщност той става от любимците на Хрушчов. След това, разбира се, той е свален, но при Брежнев всички знаем как той отново с тези знаменити целувки. Той го награждава, той го хвали. Въобще той си има един много такъв специфичен подход към съветската политика и да, за съжаление не успя бързо. За съжаление не успя бързо и с Черненко, и с Андропов, но такава беше ситуацията. Да. Тогава съветските лидери просто си отиваха много бързо. Много наистина благодарим за този разговор, за прелюбопитните неща, които ни разказа. Ами, аз наистина, като пътувам из страната, наистина виждам тук и там има някаква носталгия по Живков. Сега стана носталгия. Ма моля ти се, бе, и аз така си казвам. Без носталгия да продължи. Като в Албания някой си харесва абсурдния режим на Енвер Ходжа, покрил цялата страна бункери, оставил пълна изолация страната, е така. Ние след една толкова противоречива тема, време е да се върнем към прекрасния свят на музиката. Нейният глас е звучал на много места по света. Йордания, Петра, на свещения храм Атара в Ирландия. И който веднъж го е чул, просто не го забравя. Българката Смиляна Захариева влезе в Гинес за най-мощния глас на планетата. Вижте защо. За музиката, за родопската песен, за звукотерапията и за всичко около нея днес имам честа да разговарям с Смиляна Захариева, която всъщност няма нужда да бъде представена, но все пак тя е жената, която през 2018 година спечели или по-скоро записа рекорд в книгата на Гинес за жената с най-мощният глас. Мецосопран на планетата. Най-мощният мецосопран на планетата. Искам да те попитам, какво е да носиш тази титла? Съвсем кратко ще те върна към книгата на Гинес. Какво е да носиш тази титла? Усещането? Ами, хубаво е. Онова чувство, което когато един човек на сцена стои и пред него блестят камери, и когато чуе звук зад себе си или пък той самия възпроизвежда звук, това е една огромна енергия. Да нося такъв приз е наистина уникално събитие в живота на човек, защото изведнъж някакви големи, ама мощни крила започват да ти поникват и знаеш, че тези мощни крила са всъщност от една такава силна емоция от самия теб. Добре, но аз искам с теб днес да поговорим за живота след Гинес. Годината, в която получих Гинес резултата, се насити с много положителни плюсове в моя живот. Не само тя. Станах вече баба на близначета. Това беше като все едно допълване към защото аз бях се отказала от музиката. Именно това, че не можех да бъда достатъчно близо до децата си. И именно това, тази моя дъщеря, която ме дари с близнаци в същата тази година, заради нея аз прекъснах моите сценични изяви, които бяха достигнали до много, много интересна посока. Световната сцена. Навърших 18 години в Париж, с едни знаменити, много интересни хора и имена до днешния ден. Теодоси Спасов, Елдас Ибрахимова. И изведнъж, когато създадох семейство, трябваше да предпочета сцена и музика или семейство. Предпочетох семейството. Твоята специализация е родопската песен. Да. Нали така? Mm-hmm. Какво е специфичното между родопската песен и традиционната народна българска песен? Българският фолклор е наситен с много различна красота. Такава, каквато и в другите народи я има, но зная само съм виждала какво е усещането на хората, които стоят отвъд, от другата страна на сцената, публиката. Специално родопския фолклор, там има необходимост гласа да бъде голям, широк, защото има едно голямо просторно глисандо, се казва.
И това нещо, когато се изпее в Родопите, в планината, и може да се чуе ехото, и е много кристално, уникално е. Аз обичам да изпълнявам бавните, протяжни песни, защото именно там може да се покаже волята на гласа, силата, силното изказване. Спрямо други си фолклорни области, родопската песен за мен е като посоляване с кристал. Това е един диамант, който ще те накара да настръхнеш, който всъщност ще трябва да го използваш именно когато имаш нова идея, нова цел, някакво голямо, мащабно мероприятие, което ще трябва да се открие с много силен, с много силен глас. В един момент изригването на този глас и което стана обществено и световно достояние, много интересно се хареса на младите хора, на младите хора, които искат да направят своето ново житейско начало. И така се появи един интерес, че родопската песен измести Менделсон. Уникално звучи в момента, в който младите се вричат и искат да усетят някаква яка сила. Тогава всъщност не е уред да звучи, а да е истински свръхзвук да се изстреля. За да са активни, да се даде едно крилато начало, силно начало на техния семейен живот. Би ли ми разказала сега малко по-подробно за звукотерапията? Какво представлява, какво означава? С най-голямо удоволствие ще разкажа за новото ми творческо бижу, което бих нарекала трилогия на музикален хороскоп. И от тук започвам вече да разшифровам. Да, едни въпроси излизат в главата ми. Излизат много въпроси. Първата част от трилогията «Музикален хороскоп» е музикален анализ на името. Какво ще рече това? Така както се именуваме с малките си имена и както ги изписваме на лист, можем да ги изпишем на нотен текст. Когато една буква е преобработена, пренаписана в музикален текст, се построява музикална крива. И тя може да бъде изсвирена. Между самите тонове се образуват интервали. В музиката познаваме, че интервалите носят различна характеристика, които всъщност са заключени в нашите имена и всъщност какво носим с имената си. Всеки един тон влияе на определен орган. Може би това, че пея в ми, активира повече... Кой орган? Слънчев сплит като енергийна система, да? И черен дроб. Сега разбрах. И черен дроб. И цвета е жълт. Втората част от музикален хороскоп е музика от името. След като сме го изписали на нотен текст, ние може да го изсвирим. Да. И заради тази цел аз намерих един уникален инструмент по своя звук. Именно това е кварцово-кристална арфа. Много интересно изглежда. Това са 8 тръбички, които са подредени по всички основни тонове, без тяхните диези и бемоли, доре ми фасола си до. Да. Съответно, при активиране на всяка една тръбичка няма такъв дълъг и съвършен звук. Кварца се използва за най-различни цели, най-вече в музикотерапията. Пловдивчанката получи сертификат от Гинес през 2019 година, след като на 27 септември 2018 изпълнява излео Еделю Хайдутин при всички специални условия, спазването на всички указания и изисквания. Сега продължаваме с нашите музикални гости, които днес са... Хърс. Музиката
За 2-3 дена е, слънцето утре пак ще изгрее отново. За 2-3 дена е, и си отиват, после се пръщат отново. Ето, можеш от всичко, да е така, се хубота. Страхме и да си с мен, звони гърла на всяка шака. После се връща отново. Следващият ни гост закашля се от музиката. Толкова добре, нещо кръщях до сега за това. Извинявам се на всички, кашлям, защото като чуя добра музика и аз... Да, група хърса днес с нас, малко по-късно ще си поговорим с тях. Но следващият ни гост също е много специален. До толкова, че ако не сте чували неговото име, то със сигурност ще го чувате много занапред. Той е талантлив фотограф и истински родолюбец. Казва се Радослав Първанов и още няма 30 години и е от град Габрово. Точно така. По образование сте фотограф и електроинженер. Се много интересно се съчетават двете неща. По душа обаче можем да кажем, че е мечтател и човек отдаден на България. Всъщност ще си говорим за неговият нов проект, за неговия проект въобще Счупената вяра. И това естествено ни провокира да ви поканим тук в студиото. Да. Стотици храмове в цялата страна само се саморазрушават, оставени са на произвола на времето. В тях отдавна не са палени свещи за здраве, не е отправена никаква молитва, пък Радослав издирва точно тези храмове и ги събира в своя проект. Добре, дошли при нас. Добре, заварил и благодаря за поканата. Така е, търся такива места. Те не са трудни за откриване, доста от тях, но има и някои, които са доста скрити. Ама къде са в малките селца, където живеят по един-двама човека, до 10 най-много, или се намират и в по-големите населени места? Навсякъде са, понякога близо до, дори до известни туристически обекти, но така някъде забутани в края, забравени, наистина оставени от нас хора, построени от нас хората и оставени от нас хората. И как се го обяснявате? Вярвам, че може би във времето сме
издълбали някакъв ров, някаква пропаст. И това ни е отделило от вярата. И онова, за което едно време хората са мечтали да построят, да създадат, да имат портал към Господ, към вярата, някаква връзка, наличието дори на страх от това. Един огромен блян, който е осъществяван трудно с труда и с средствата и с усилията на всички. Днес обаче забравен от нас, защото прекалено много бързаме, прекалено малко вярваме, не се молим, нямаме страхове. Колко в повече не дойдоха тези места? Аби, дали са в повече или не знам. Една от причините, вероятно, е обезлюдяването на малките населени места. Mm-hmm. Много такива църкви са наистина в села с нула жители. Какво намираш в тях? Нещо мистично, нещо призрачно, нещо недоказано, нещо неизказано? Много неразказани истории и със сигурност, когато обикновено това са не толкова малки селски църкви, места, които разказват едни истории, една така шумотевица празнична или пък някой тъжен ритуал, представяш си веднага глъчката от хората, представяш си пълнотата, представяш си унисона, в който всичко се случва там. Те разказват с самия аромат дори на дървото и на камъка. Разказваш една история на едно от минало време, когато някак си сме били повече заедно, повече едно цяло и с вярата, и с всичко. Разказват истории на онова време, в което някак си това място е било желано, било да търсено, било е необходимост. Видяхме църквата в язовир Жребчево, която в някаква част от годината е покрита цялата с вода, а в друга част от годината може да се види. Всъщност там селото е било обезлюдено именно за да се случи това, което е в момента. Да бъде язовир. Да, Запълня, това е селото. Днес пак е на сухо, но доста дълго време не беше покривана от вода. Тази година беше покрита. Сега мисля, че пак е на сухо. Потопената църква на Жребчево, Свети Иван Рилски е, може би, най-известният такъв потопен храм в България. Да, за да се даде живот, т.е. вода на много хора, са правени такива неща по времето на социализма. И това се е случвало за по-добро, mm-hmm. за по-голямо добро. Нещо, което историята осъжда по един или друг начин. Някои го осъжда, други не. Но било е необходимост, което е било неизбежно. Това е, нали, в Жребчево, близо до моя роден град, нашия питейен язовир Христо Смирненски също потопява 4 села. Там обаче църквата не може да се види от много години, защото никога не е спадал язовира. Има друга по-малко известна потопена църква и това е Свето Възнесение на язовир Госта, близо до Монтана. Тя се вижда, тя се залива, тя е точно на брега, на един скат така леко висок и леко се залива и се връща. Аз съм дал кадри, вероятно зрителите ще ги видят. Изключително красиво място на прага на Стара планина. А какво те запали първоначално? Защото може би все има нещо, което така пали. Има една клечица кибрид, която пали тази страст в теб да снимаш такива места. В интерес на истината, когато започвах да се занимавам с фотография, занимавах се с репортаж. И до днес се занимавам с това, когато имам възможност и време. Но покрай репортажа, обикаляйки местата, пътувайки, все още ученик, така пламна искрицата да търся изоставените, забравените места. Mm-hmm. Аз съм от Габрово, както казахте, и има доста такива места. Индустриален град, който се слави с голямата промишленост от близкото минало и, разбира се, на една ръка разстояние и Бузлуджа. И някакси обикалянето по тези места, така да трупам мистика, да търся всъщност да влезеш там, където е кипял огромен живот и механичен, и истински. Носи една тръпка, която е интересна. Нали? Има дори такова течение, урбекс туризма, който е. Всичко това провокира мен да търся такива места. Продължавам да си ги обичам и до днес, но с времето се възпитаваше все по-голямото родолюбие у мен. И с годините така залягах на идеи, свързани с родното. И така в годините дойде тази идея да имам ги снимани. И реших да разширявам, да. Защото знам за много такива храмове. Отделно, когато ходим на планина или обикаляме някъде, се натъкваш на тях случайно. И ги събирам и ще ги покажа, за да насоча вниманието на там. На този проект с чупената вяра, като че ли... така, опитвам се да разбера
колко отвъд си отишъл с това име, защото звучи силно. Доста силно, даже прекалено, може би в някакъв момент. Трудно за обяснение, но това бяха думите, това беше заглавието, което изникна в главата ми в момента, в който влязох в един страшно красив храм, много добре изографисан, в село Скорците, близо до Трявна. Това име просто ми изникна пред очите. Това е да те усини тази мисъл, която при нас, творящите, малко по-необяснимо, идва от някъде. И това беше заглавието, което поставих на снимките, когато ги публикувах в мрежата. Добре, срещнали се с интересни хора, истории? Много от тези местенца са свързани именно с такива истории. Отиваш там, няма никой. Трудно научаваш историята, дори името на храма. Няма икони, няма плочите, всичко е заличено. А отворено ли е? Търсиш да, от някъде ключи ли? Абсолютно достъпни са. Абсолютно достъпни са. Много от тях няма дори покрив и врати и прозорци. Понякога, когато си в място, което има все пак жители, те идват, разбира се, интересно им е какво е провокирало любопитството на млади хора, отишли там, нали, снимат, говорят, глъчка, има нещо, се случва. Идват, нали, какво търсите тук? Тук няма живот, няма хора, нали, какво правите? Обясняваш, че искаш да разкажеш тази история. Защото аз във времето на себе си, а и на хората, които познават моята работа, съм доказал, че провокацията чрез изкуството, насочване на вниманието на обществото към проблемите и към тези неща, са част от решението на проблема. Самото изговаряне на проблема. Трябва да сме смели да го кажем, да го покажем, защото то е нелицеприятно в много случаи, грозно. Така много горчива глътка, особено за по-възрастните, защото младите нямат голямо сериозно отношение към вярата. И разказването за това провокира и последващи действия, за щастие някои от които положителни, защото един от храмовите, които съм включил... За действието сега да ги възстановяват, поне да ги затварят покриви, прозорци, ако не врати. Хората си ги пазят. Където има население, си ги пазят, затварят ги, там заключват нещо, правят, опитват се да ги опазят, пазят църковната утвар, опитват се да защитят, защото има и мародери. Но един от добрите примери, които мога да дам, включил съм кадри в селекцията в село Горе-Ногорелец, близо до Севлиево. Един храм, пак е на името на, може би, най-българския светец, св. Йоан Рилски, който е построен през 1916 на едно уникално било. Млади хора там решават, правят кампания, събират средства. Поканиха ме като известно лице да снимам, да разкажа за това. Разказах в своя сайт с разказ. Събрах историята на местните. И за отрицателно време събрахме една добра сума, с която започват сериозните дейности. Тя е укрепена, но започват сериозните дейности, защото знаем, къща без покрив няма бъдеще. И започват тези сериозни дейности. Голямата сума е събрана. Трябват се още средства, така че ако някой може да откликне, ще бъде чудесно. Застанах за тази кауза, защото е похвално и богоугодно да се обърнеш на там. Да... Самите млади хора искат да извършат семейните си ритуали там. Искат да се завръщат към тези места, защото търсят спокойствието, което е безценно. То вече има завръщане, така или иначе, защото и ние много често в предаването разказваме за такива истории на хора, които са се завърнали не само от чужбина в България, а в малкото село. Именно. Там изниква и нуждата от вярата. Благодарим ти много за този разказ. Продължавай напред. Наистина има голям смисъл в това, което правиш, защото казват, че и фотографията по някакъв начин е видимата литература. Ами, застиналия момент, който разказва многото думи. Вероятно. Защото една снимка може да разказва истории повече от хиляди думи. В това се убедихме за пореден път. Фотографиите на Радослав носят наистина послания за България, за историите, за традициите ни. Така че продължавай напред. Още веднъж благодарим. Беше голямо удоволствие за нас да бъдем в тая компания. Сега обаче да се потопим, ти предлагам, в живота на една много интересна група с небългарско име. Бърдуочерите. Нещо с... Наблюдаващите птици. Птици, да. Точно така. От Варна. Добре. Много интересна е тая дума. Аз ги знам като орнитолози, но все пак трябва да съм в крак с модата английска. Репортажа на Силвия Русанова. Вижте, бърдуочерите от Варна. Бонка Цветанова и съпругът им Мирослав Михов са привлечени от птиците от 2 години. Всичко започва заради новите им съседи, които купили къщата до тях и я съборили. И се оказа, че е имало кокомявки на тая къща, малки, които още не можеха да летят. И в един момент се оказаха в нашия двор тия кокомявчета. Съответно, една седмица сме загрижили за тях, като през деня ги прибирахме в едно кашонче, вечерта ги извеждахме, родителите им идваха към 7 вечерта и почваха да ги търсят с викове.
И оттам започнахме да се интересуваме, купихме си фотоапарат. От няколко месеца Бонка и Мирослав не пропускат почивен ден и отпуск, за да бъдат и с някои от местообитанията на пернатите. Днес са в Шабла, любима дестинация за орнитоложки туризъм. Откакто е тая така пандемия, много хора почнаха да избират природата пред шумния град и все повече хора има, които са любопитни към птиците и обичат да ги наблюдават. И мисля, че ще има развитие туризма, стига да има повече места, където да не се застроява. Само за тази година Бонка и мъжът ти са успели да видят 204 вида птици. Повечето развити държави имат такъв вид туризъм и с водачи, само че в България все още търсят хотелите вместо природата. В България още трудно да се направи подобно нещо. Хубавото на нашата държава е, че лятото птиците са едни, сега в момента е миграцията, зимата идват да зимуват съвсем друг вид птици. И това, нали, ни прави много разнообразни и богати от към видове. Много рядки птици също минават от тук. Пепеляв брегобегач миналата седмица наблюдавахме в Бургаския регион. Червена чинка сме наблюдавали тук на Шабла пролетта. Едно от най-добрите места за наблюдение на птици у нас е Шабленската Тузла, където се срещат над 200 вида пернати. Шабленската Тузла е една лагуна, свръхсолена лагуна, която през различните месеци на годината има различно количество вода в нея. Най-пълноводна е през зимните месеци и през по време на пролетните есенните дъждове. Тогава е почти пълна и място, което се намираме, е в вода и под водата, няма как да бъдем тук. Но през лятото обикновено се изпарява повече вода и съвпада и с по-малкото валежи в този сезон. И се отдръпва водата. Сега в момента е сравнително високо нивото и е подходящо за наблюдение на птици от голяма близост. Орнитологът Михаил Илиев често идва на това място. В по-топлите дни води и своите дъщери, за да наблюдават заедно птиците. И да възпитаваме децата в обич към природата, към птиците и най-важното към позитивно отношение, към една активна бъдеща позиция на тези млади хора, които в един момент те ще трябва да защитават нашата природа и те да са поколенията след нас, за които тя да остане и те да я запазят още по-напред във времето. Шабленската Тузла е любопитно място и за Нахидда Клани, която е дошла от София. От часове наблюдава и снима дъждосвирци, които са тук още няколко дни. Ами тук е много интересно на Тузлата. Миналия месец тук имаше ята с ИБС и в София е много хубаво. В София също има много птици. Тук има малко по-различни видове. Анахит е запленена от птиците от 5 години, когато е започнала да се занимава с фотография. Обаче се оказа, че не снимам хора, не снимам сгради, а постоянно търся да снимам птици, като общо взето доста хора в България се занимават с това. Много фотографии има на птици и все повече става. Аз съм изключително ядосана за това, че има много места, на които има наистина условия за такъв тип туризъм, който туризъм, между другото, е скъпо платен навънка. А тук просто нито си цениме природата, нито си цениме това, което имаме. Има места, на които е възможно да се случи, но те са изключително замърсени. Ако това нещо се почисти, ако се направи годно за туризъм, защото сега, извинявайте, ама снимате птици, плуват найлони, пластмасови шишета, еми не е много красиво. А това наистина може да бъде капитал за държавата, за доста хора може да бъдат наети в тая област. Защитената местност Ятата край град Белослав е също популярно за наблюдение на птици място. Площта й е само 1400 декара, но пернатите, които идват тук, са десетки видове. Очите на орнитолозите обаче са вперени към пеликаните. Днес тук има два вида – розов и кадроглав. В Западна Европа могат да се мечтаят само за пеликани. Там никога не е имало и
западноевропейците, които харесват птици, бърт лочерите, идват специално в България, не само заради пеликаните, но тук ги виждат и двата вида. И то виждате от какви малки дистанции се гледат птиците, от няколко стотин метра. Пеликаните, подобно на щъркели и на, ето още един, на хищните птици, са реещи птици. Реещи означава, че използват въздушните, възходящите въздушни течения, които ги издигат в височина, без те да изразходват много енергия. И където има такива въздушни потоци, те ги следват и ги използват, за да се дигнат на височина, след което, когато се издигнат на определена височина, започват да планират пак с пасивен полет. Планирането е пасивен полет и по този начин спестяват енергия. Това са птици, които изминават големи разстояния. Знаете, от между различни континенти, между различни държави и е от голямо значение за тях да пестят енергията си. На ятата има и няколко двойки лебеди с малките си. При лебедите и двамата родители участват в отглеждането на поколението на малките си. И винаги са поне едната птица, винаги е около тях и ги пази. А когато преминават от един участък на водоема към друг участък, са и двамата родители. И най-често един е отпред мъжкия, а пък женската е отзад. И един вид ги направляват на къде да се движат. А всички тези любопитни подробности за птиците могат да се научат и само докато ги наблюдаваме. Хубавото според орнитолога Михаил Илиев е, че все повече хора имат нужда и са сред природата. Това не само им дава спокойствие и вдъхновение, но и ги учи как да ценят и пазят дивия свят. Thank you.
Казвам се Жулиета и плача сама, че проклета бе моята съдба. Няма ли да бъда твоя? Уморих се да зяпам този злодей. Може ли някой млад чародей да ме спаси от тази бездна? Кандидат герой, готов за мен да скочи в бой, дори в най-големия порой. Тук е Ромео, не бой се ти, ще отсъка с миските глави. Един ден с теб ще бъдем заедно, но после да не избягаш, само посмей. Както обещахме в началото, време да поговорим с момчетата и момичето от група Хърс. Сега да стане играта на думи ясна. Хърс на английски означава нейното. Според записи. Хърс, да. Ама да, зависи. Нейната. Да. Ще разберем кои са те, как се появиха на музикалната сцена, въобще откъде идва името. Здравейте, добре дошли при нас. Хайде да почнем по-отдалеч. Първо, какво общо имате вие с оригиналната британската група Хърс или абсолютно чиста случайност? Случайност. Абсолютно. Е, как стана цялата работа? Ами, исках да избера име за групата, което е и на български, и на английски. Много ми харесваше Тангра. Търсих много български, прабългарски, славянски богове. И не стана. Попаднах на Хърс, който е южнославянски бог на слънцето. Беше дума на английски. Реших, че е хитро, понеже имаме женска вокалистка. И... Но всъщност сме богове на слънцето. Добре, да смятаме, че Константин Ковачев и вие сте основателя на тази група. Еми, да, с Добри свирихме в училище. И да, тогава започвахме лека по лека с Криси. Главно вкъщи се събирахме още от ученически години. Кой клас? От кой клас? От десети? От девети, да. Реално, ние имаме 3 години разлика, така че неговия... 11-ти клас, примерно, аз съм била 8-ми, тогава горе-долу. Да. Но сте били в едно училище, там се намирате. Ученически купони се едно така, ама дайте да ви... Не, семейни събирания. Как семейни събирания? Не. Кой смисъл, не ви разбирам. Просто на маса, вечера, свирахте български песни, свирихме кавери. И лекарите ни поощряваха да продължаваме да свирим с китари. Тък не се притесняваха, както ви в момента може да се създава, но те така ни подкрепиха и всъщност. Голяма част те са помогнали да излезем на сцена и въобще да между има самочувствие. Аз в началото, Мария, припомням, че като ги обявявахме в началото на преданието, казах математици. Каква е тайната да, за тези? Кажеш, да, да, математици. Да. Вие сте от СМГ всички или какво общо имате с математиката? Аз, Анто, басистът ни и Добри, сме в един клас. Бяхме. СМГ. В СМГ, да. Ето. СМГ е намесен. А ти, колега, откъде е? Аз свършил готварския техникум, след което преминах към друга професия, която е свързана с киберсигурност. И така, има корени и различия между професиите. А Криси, ти какво общо имаш с математиката? Аз единствено карах матура по математика и слава богу. Не си учила това, това имахме предвид. В университета, аз уча архитектура. Еми, пак има и математика там. Добре, има, как ще няма. Ето, откакто има една програма, да ни казвам, името то лесно вече. Добре, в крайна сметка, от кога, така да кажем, сте група? Защото разбрахме, семейните събирания окуражават ви, вие събирате сили и правите Хърс. Ама кога се случва това? В този състав, от преди месец и половина, направихме едно изпълнение в рок-н-рола. Получи се доста добре. И сега планираме да. Тоест, вече това е официалното раждане на групата. Тоест, можем да кажем, че сте на няколко месеца. Е, може са кърмачета. Да. Супер. Но ще свириме. Свирите си отдавна, да, но в един момент човек трябва да професионализира, да осребри, да монетизира, както се казва, да, съвременен език, това, което прави и обича. Значи почвате да свирите по клубове, да я се явявате по концерти, значи вече сте какво? Професионална банда, не? Вече сме в телевизията. Имате ли такива амбиции, в крайна сметка, наистина да стъпите на клубна сцена, пък дай Боже и по-голяма? Разбира се, защо не? Имаме, като цяло сега работим върху песните, които чухте, ги записваме. Първата беше кандидат герой, която чухме на видеото. И в този състав в момента готвим разни неща, които ще пуснем съвсем скоро. И с това общо взето смятаме да
хванем нашата публика. Аудитория, да. Аудиторията, която... Може ли да я идентифицирате? Каква е вашата публика? Ами главно приятели по концерти, които викат други приятели. Да. И тъй като ние... Хора, които харесват лирична музика горе-долу, които са се свързвали с нас. Поп-рок, БГ поп-рок. Аз предполагам, че вие като сте ходили по клубовете, имате някакви впечатления какво искат хората. Вероятно се вписвате... Какво? Какво? Едно време искаха Smoke on the Water. Свири там. Или нещо на Металика ми свири. Не е така сега вече. Нали не е така? Според мен публиката е израснала доста. Иска си авторски парчети да си... Да, желаят авторски песни. Да, като групи, които правим тук Cool Den. Ма Cool Den, то не бяха No More, Many More. Да. Айде да не продължаваме тук. Страшно беше. Hazen Why и така нататък. Те идват и ние ги разкриваме, над ни интерес. Влияете ли се от някои от тях, например? Харесват ли ги, следите ли? От всички, да. Всички да, нови банди, всички, които идват на българската сцена. Всички, които свирят авторска музика, са вдъхновение. Нашия сет също са авторски песни. И... Вие сте бебета още, нали, казахме кърмачета. Музикални бебета. Обаче, мислите ли, че е възможно човек да се изхранва с музика тук в България? Ако си достатъчно добър, да. Ма не е ли много така романтично казвам това? Ако си достатъчно малко добър, гониш добре вятърни мелници, но това не бива да те спира. Тоест, вие няма да разчитате на музиката да изхранва вас, а все пак музиката да ви е така като... Нищо не може да кажа. То... Да. Бъдещето е пред нас. Ай, всеки от нас се занимава с нещо. Вияз? Ами аз сега ще бъда четвърти курс. Ти почти ще завършваш след две години. Още толкова имам. Е, толкова. Мигис да стане архитект, практикуващ, толкова. Ами интересно е. Сега, като вокалист се чувстваш, гледам добре, отпред, хубава, пееща, колко по-хубаво това. Ама като архитект, какво искаш да правиш? Ами, искам да правя неща, които да останат дълго запомнени във времето. Като, например, ако имаш мечти, ами, някакви, да? Конкретни мечти нямам, а свързано е... С всичко, с което се занимавам. С музиката, не, с архитектурата. Да, някои правят небостъргач, други го забраняват. Някои казват, но то много хубаво за София да има небостъргач, а пък други казват, ми не е ми толкова не е хубаво. И не искаме. Да. Имаш ли си такава визия, да речем, за града, въобще за нещичко, което ще направиш като своя бижу? Дали ще е къща, небостъргач? Ами, все още не съм навлязла професионално в сферата, за да изкажа мнение по този въпрос. Четвърти курс цяло... вече. Почти гърмян заек, може да кажем. Добре, кои архитекти ти харесват световни? Ами, много съм гледала сгради на Ле Корбюзие, който е много известен. Има много красиви сгради, които са и много дълго останали във времето. Той ми е нещо като пример, от който... Заха Хадид също сигурно. Да, Заха Хадид... Фото и да видим на нея, всичко ни е уау. Да, говорю, да, естествено. По-скоро за нещо, което е било в миналото. Заха Хадид в момента е като Google сред архитектите. Така, Миренцо Пиано какво? Да. И сега тук ще ти направим едно бързо изпитване на... Не, просто ще чу да се... Дали ги харесва? Момчета, добре, айде да оставим нашето момиче за малко така да отдъхне, защото явно се притесняват тези неща. С киберсигурността какво правим? Много неща, принципно. То не стига просто от един мейл, който ти препращат, за да ти вземат данните. То стига до много неща. Една от моите любими атаки, всъщност, която е за киберсигурността, е социалното инженерство, което ти позволява. Аз мога, примерно, теб да манипулирам, ти да ми дадеш телефона си за малко, защото, хей, аз съм си забрал часовника или телефона. Мога ли да завира малко за малко часа? И какво може да стане? Ами мога да ви прехвърля много страшен вирус, който да ви открадне всички данни и после да не могат да бъдат възстановени. Какво, това за секунда ли може да стане? Да, за секунди всичко става. Ти да не си чипиран. Може да съм чипиран, може и аз да не знам дори. С нашите телефони няма такава опасност. И аз така си мисля. Не се претеснявай. Защитено Face ID. Препоръки от, ако мога да се наръка киберспециалист, макар че още не съм, а те първо настъпвам в тази сфера, моля ви, пазете си телефоните, личните данни и по всякакъв възможен начин измислите по-силни пароли, хора, моля ви. Не е зна за всички сайтове. Не, много му благодаря за това намесване, защото сега извън музиката, нали, все пак научаваме и неща, които правиш така и така в живота, пък ние забравяме. Паролата ми е 1, 2, 3,
4-5, 6, нали? Това никога да не го правя. Стига да не е името на кучето ви, телефонния номер, къде живеете или пък името на жена ви, всичко е добре. Да. Всичко е добре. Датата на раждане и така. Абсолютно е генето. Нещо друго трябва да е. Добре, де, ти имаш ли някакво обяснение за това, което се случи с преброяването? В момента, в който пуснаха сайта, вече беше отворен, няколко часа след това беше хакнат. Това си е така ваша лична на специалността и на специалистите да докажете, че всъщност вие сте по-силни от тях, или? Ами не винаги. Нещо, което обичам да казвам на всеки, който се интересува от това нещо, че всяко нещо направено от човека може да бъде разрушено от друг човек, което е напълно нормално. Ние не сме роботи, пък и дори да бяхме, имаме достъп до всякакви информация в интернет. Просто ако имахме портове, които да си включим отзад, кабелчетата и цялата информация вече е в главите. Както и да е, но не съм чул за такава атака. Благодаря ви за споделеното. Смятам, че такива подобни данни трябва винаги да са писменно написани и да се предадат никога по интернет. Никога чрез интернет. Сега разбрахме обаче само Константин с какво се занимава, Антуан с какво се занимава, Добри също. Ми, айде да разберем. Интересно ни е наистина. Извън... Давайте. Антуан учи автомобилен дизайн. Ще хубаво. Тук въобще, що не се вземете едни други. Може се допълват. Автомобилен дизайн, жестока работа. Браво. Къде учиш автомобилен дизайн? В Торино, Италия. Да. Ама, но не съм бил там от известно време. Респект. Заради пандемията, да, и цялата тази история. Кой курс си ти? Последен. И кога намирате време и за тази група? Стрели се, студентка, сериозни работи? Ами, от много време се опитваме да се съберем. Сега успяхме някакси. Ние разбираш ли какво сме направили? Събрали сме една супер интелигенция тук в студиото. И слава Богу... Нашия малък брейн тръст. Брейн тръст. А Добре, ти какво учиш? Математика и информатика в ЕМИ. Последния курс и аз. Аз съм от страната, на която Радо опитва да тества, за да няма проблеми. Аз занимавам се с софтуер. И по-частно в тъй наречения финтех бранш, което са банки, които са... Финансовите технологии, да. Да. И ползваме такива и двамата с апове, така че знаем за какво става въпрос. Добре, господин Ковачев, за вас остана така последната дума да кажете с какво се занимавате. Аз след СМГ учих психология в Шотландия. Сега се занимавам с различно нещо, анализ и контрол на горива в една лаборатория изпитателна. В останалото време. Много различни занимания. Да. Ето, тук ще ни решат енергийната криза, киберсигурността. Да, ние сме готови с един готови проект. Готови с дизайна, тя ще ни направи къща и въобще, а той ще направи домът ни да е смарт. Ето. Толкова е. Чудесни сте, много. И като ни стане скучно, посвирете. Когато очакваме първия ви албум, това не е последния въпрос. Имате ли достатъчно материал за него? Имаме за 2-3. Харесайте ни страницата във Facebook, Хърс. Елате ни на участие, когато пуснем нещо. Имаме наистина много песни, които трябва да се чуят. Да. Ами тогава и ние сега ще отправим една покана към вас в аванс, като дойде време, надявам се да е скоро, за първия ви албум. Премиерата ще бъде тук, в нашото студио. Обещавате, нали? Национална телевизия. Обещаваме. Благодарим. Много ви благодарим. Фащам тази хубава ръка. Наистина, прекрасно гостуване, но... Що? Моята. Що не? Молите се, Стефане. Дай да си продължим по сценария. Сега ще ви разкажем една малко по-различна история за Зоя Цветкова. Първата жена в България, която е родила след 50 годишна възраст. И то близнаци. Те вече са в 8-ми клас. Вижте какво ловиха при посещението си в дома на Зоя нашата репортерка Кристина Стамбулова и операторът Борислав Георгиев. Казвам се Зоя, имам две близначки. Родих ги, когато бях на 52 години, което предизвика огромен шок в обществото. На тази възраст много малко хора биха помислили да създадат живот. А камо ли да го създадат? Най-дълбоката истинска причина е, човек трябва да остави нещо след себе си. Мама, ти ни е родила на 52. Вие сега на колко сте? 14. Какви майчински съвети ви дава тя?
Ами да учиме най-важното нещо, което ни дава, за да може да продължиме живота, да нямаме проблеми. Дай друго. Имаш и един път за приятелите, например, нали, че има много приятели, които ще бъдат с теб в добрите моменти, но не и такива, които ще бъдат с теб в лошите. Мама ли е най-специалният човек на света за вас? Да. Mm-hmm. Ние сме си трите. Те двете са за мен най-специалното и аз за тях. А всъщност не е толкова трудно да бъдеш родител на тази възраст. Тук вече нещата са напълно осъзнати. Един човек, когато се грижи на тази възраст, той знае какво иска и как трябва да го постигне. Има го и търпението, има го и опита, което е много важно. Аз съм учител и знам за какво става дума. До тук мога да си пиша 5,50 като родител. 6, прекалено взискателна съм, нали, за да мога да пиша 6. Първо, аз имам отказ от осиновяване, не ставам за родител според администрацията, нали, в отдел за крила на детето. Просто го отминах с много... неглижирах този момент и казвам, в края на крещата си гледат работата. Това е, нали, грубо казано. И към все нещо ще се измисли. И какво се измисли? Измисли се към инвитро. И така, от първи опит всичко се получи. Шокирана бях, че са две, нали, защото очаквах едно, но в края на крещата дядо Боже е казал, две ще бъдат и две са станали. Какво ви казаха за човека, който даде донорския материал? Че е интелигентен човек, нищо повече. Не съм питала. Нарочно. А можеше да разбера дори и кой е. Разбирате ли ме? Можеше. Човек има си начини да разбере. Все пак живеем в България, но аз не искам. Малките не са ли любопитни да ви питат? Не, не. Бяха първи клас, който трябваше да правят родословно дърво и аз им обясних и казаха, този човек е страшно добър, след като се е съгласил на такова нещо. Значи плюс за мен е така, възпитала съм добри деца. Според нас мама много хубаво нещо работи, да помага на другите деца, които не са като нас, нали, с увреждания, трудно им е. И много се гордеме с мама за това. Ами не ревнуваме, че мама трябва да даде любов и на другите деца, защото знаем, че ние сме единствените за нея. Разкажете ми за живота ви преди изобщо това решение да се появи, когато сте била със съпруга си, когато той бил жив. Много труден, много труден, защото когато разбере човек, че има дете с проблеми, живота на фамилията се обръща на 180 градуса на семейството. Той не можа да преживее това нещо, получи инсулт и си отиде. Човек на изкуството беше на 50 и няколко години. Питате ли ме мене какво ми е било? Абсолютно сама вече с едно дете, което е проблемно, което трябва да го водиш навсякъде само, навсякъде сам да поемаш товара. Наистина това беше трудния ми период. Всичко трябваше да правя. Аз бях всичко, разбирате думата, всичко. И рехабилитатор, и всичко, което се сетите. Имаше ли някакъв момент, че вие си казахте, някакси ядосахте се на живота и си казахте, не е това, което живота ми е отредил на мене? Не. Човек не може да се ядосва на живота. То му е казано какво трябва да му се случи. Нали, разбирате? Има нещо, което му диктува отгоре, ти това ще бъдеш, ти това, ти това. Нали, ние само може да ги направляваме нещата. Само ще кажем, че темата за късното родителство, смелостта и желанието да имаш дете си заслужава да бъде продължена в някои от нашите следващи предавания. И ще бъде. Ние сега ще продължим с музика. С музика, да. Клинично-изследователските проекти, музиката и подкрепата за младите българи извън България. На пръв поглед – нищо.
за изпълнителния директор на една от най-успешните клинично-изследователски организации и учредител на фундация Българска памет, доктор Милен Врабевски, обаче това не е точно. Аз ще допълня Стефан, като каже, че той не търси директни ползи от средствата, които инвестира в обществени каузи и вярва, че бизнесът може да има и друг смисъл отвъд самоцелното гонене на печалби. Той е при нас на гости и ще ни разкаже повече за инициативата «Де е България» и, разбира се, не на последно място, какво да очакваме от наистина супер групата Intelligent Music Project. Здравей! Здравейте! Много се радвам, че сме заедно. Благодаря за вниманието. Да, това е общото, но и много важно да се разбере, че по този начин си изграждаме собствена среда. Ние участваме в моделирането и като работодател за мен е много важно утре какво ще се случи. Например, в момента изчезваме като народ заради демографската криза и е редно да се взимат някакви мерки. Разбира се, нашата социално-информационна кампания «Де е България» цели да фокусира вниманието отново върху този проблем. Че все пак имаме един наш генофонд в близката чужбина, останал по независещи от него причини извън границите на България, и в време на демографска криза е още по-важно да му обърнем внимание и да разберем, че такива неща като училище за българите в Одеса, където е най-голямата ни диаспора, са абсолютен приоритет. Или преброяването в Албания и в Македония, което тече в момента. Като, например, ще ви издам една малка тайна. В момента в Битоля 5000 души са преброили като българи. Това никога не се е случвало. Защо? Много просто. Инвестирате в българо-македонски сдружения, те свършват тази работа, купувате им кола, финансирате им дейността, дават им възможност да намерят себе си като работят за истината, а това е път към евроинтеграция. Защото когато работиш за истината, с тоталитарното минало и даваш възможност на евроинтеграционните процеси да лекуват раните от миналото. В това е есенцията на концентриране на вниманието върху точно това, нашата диаспора извън границите на България. Доктор Врабевски, извинявай, обаче много пъти сме се виждали в това студио и като че ли винаги ни обягвал този въпрос и не сме го задавали. Как започна всичко? Първият ти спомен за това? Това е родова памет. Предполагам, че от семейната среда, отношението към това, което изграждаш със собствени ръце и напредъка на обществото, трябва да е едно и също. Средата се изгражда и с твое участие, не трябва да си просто наблюдател, а камо ли критик. Критичният подход не го препоръчвам никому. За мен е важно да направиш ти всичко възможно, за да добавиш стойност към развитието на общество. По този начин се гради средата, която мечтаеш да имаш и, разбира се, си потопен сред правилните хора. Всички бихме предпочели да живеем сред богати и успели хора, нали така? Така обществото върви още повече напред. За целта трябва малко повече да се инвестира и малко повече да се мисли в тази посока и да се концентрира вниманието върху работещи практики, а не върху критикарство или недоволство. Размахване на пръст. Точно така. И това го можем. Не е лошо, както се казва. Оплакване около маса, най-често се нарича. Но нека да видим какво можем да направим, за да бъдем добрия пример. И най-малкото, ако някой ще ни следва, защо? Защото просто даваме акъл от телевизора или нещо сме направили конкретно и по този начин даваме възможност. По естествен начин хората се приобщават към него. Да, абсолютно вярно. И тази наша кампания цели отново да концентрира общественото внимание върху пропуски, като например свързаността ни с Македония. Няма ЖП линия, няма магистрала с Скопие или където и другаде в Македония. Нямаме съслужение в църквата, не сме станали църква майка, пресечени предложиха. Нямаме медии там, нямаме причини да търсим контакти между децата от двете си на граница. Или ако ги търсим, това е само фундация Българска памет. Не може колкото и сериозно да се възприемам, аз съм достатъчен за нещо подобно. Крайно време е да помислим върху това. Както и, например, че в Одеса живеят около 500 хиляди българи от един град, който е 2 милиона и 200 хиляди. Защо да ги забравим тях? Защо нямат българско училище? От 8 години се опитвам да предвижа въпроса в тая посока. Нали? Както намираме истината в историческото ни развитие в момента, аз издавам и учебници, както знаете, непрекъснато правим образователни семинари. Участието в образователните практики на децата също е от изключителна важност. Но да сложим на първо място свързаността, това не е клише от Брюксел. Това е евроинтеграционен процес, който лекува раните от миналото. Най-подходящо е да се започне с нашите сънародници, защото много е важно да ги има и да свържат живота си с България още повече сега, когато сме в демографска криза и постепенно изчезваме. Разберете, по плажовете ни дори вече не се говори на български език, защото обслужващия персонал е взет от чужбина. Ми до известна степен, следващите 2-3 години, вероятно хората ще съгласяват на тия ниски заплати, които идват от Украина, Молдова, от Киргизстан и от други места. И се говори на руски. Аз, слава Богу, съм учил в училище и се оправям. А останалите, след това ще почнем да внасяме филипинци, индонезийци и така нататък. Всеки, който съгласява да работи за по-малко и по-малко и по-малко пари. И къде ще останат нашите сънародници. Нека мислим и за това. Работната среда тук е среда в национална държава. Европа е Европа на нациите. Нека да мислим в посока какво можем да направим още, за да може
да, това общество да върви напред, като се има предвид националното му достоинство, бита, традициите, културата, всичко, което сме дали като цивилизация на Европа. Хубаво е да ни има. Преди години си спомням, че изпратихте така тирове с пълни с учебници и с книги за Молдова, но пък има една много интересна случка, която ви се случва в Украина. На една среща с 27 година. Аз едни ученици. Среща, която са ви попитали. Тоест, вие сте ги питали, какво да ви донесе следващия път от България и те ви отговарят какво? От нищо нямаме нужда, искаме само да видим България. И на следващия месец бяха в България. Между другото, организацията ми е доста бърза. Аз имам така един прекрасен екип от млади енергични колеги, благодарение на които се случват нещата толкова бързо. И от тогава едни 15-16 години традиция за непрекъснати срещи между младите хора. Тези млади хора най-често ги срещаме в Варна и региона, два пъти в годината с по 200 деца на нашите образователни семинари. Но това не е достатъчно. И това го плащам аз, заедно с някакви партньорства, които съм изградил през годините. Но това е редно да бъде държавна политика. И затова правим и тази кампания. Да напомним, както и за още много други интересни неща. Например, какво се случва с хора, които са пострадали в държави от близката чужбина заради отношението на българите там. Например, току-що взех на пълен пансион дъщерята на Спаска Митрова. Помните ли случая с българското и гражданство и това, че искаше да даде такова на детето си, заради което влиза в затвора? Точно влачаха така. Я по всякакви следствия, тормозиха, накрая почина от рак преди две години. Нейната дъщеря сега е взета при мен в моето частно училище и съответно ще бъде отглеждана, разбира се, изцяло по нейно желание, по желание на баба и дядо ѝ, в условията на нашата европейска цивилизация, за да може в българска среда това дете да получи желаното от нея кариерно развитие. По подобен начин трябва да се отнасяме към всички хора, които по една или друга причина са пострадали заради това, че са били българи. Най-малкото, подайте ръка в такива тежки моменти. По същия начин се отнасяме към нашите сънародници по време на пандемия. Знаете много добре, че наскоро спонсорирах доста болници в Македония. Закупих пожарна линейка, кола за социален патронаж в Албания, в регион Преспа, където също живеят нашите сънародници. Да. Това трябва да е държавна политика обаче. Защото, повтарям отново, на мен може да не ми стигнат силите. Но, разбира се, да се върнем и на културата. Тя е също важна част от образованието и от отглеждането на младите хора и като алтернатива на чилгизацията ние имаме активно отношение и към това. Не може просто една кампания за българи в чужбина да решим, че всичко е решено и с демографската криза, и с образованието на децата тук в България. Естествено имаме още много работа. Аз се надявам, че в Фондация Българска памет ще успеем да намерим енергия да продължим да даваме добрия пример, но неразделна част от тази наша дейност в фондацията и това, което правим и за което споменахте в началото в Intelligent Music Project. Преди малко в видеото видяхте топ звезди, които работят за нас. Защо? Защото са наши съединици, защото харесват материала, защото са решили, че ние сме формат за тяхното кариерно развитие. Това би трябвало да ни прави горди, нали така? В България толкова мащабен проект с толкова много имена. Видяхте вокалиста на Rainbow, Рони Ромеро, зад него беше барабаниста на Rainbow, Боби Рондинели от недалечното минало. Видяхте Джон Пейн от Тейша. На бекинг вокалите, вероятно, някои от вас са чули Карл Сентънс от Назарет. Тези хора, или поне част от тях, ще видите на живо на 25 септември в 7:30 в Античния театър в Пловдив, където ще направим заключителния концерт от нашото турне, за да започнем подготовка за следващия етап от нашето развитие. Естествено, новия ни албум с вече направена нова крачка по посока писане на музика заедно с Рони Ромеро, с нашия китарист Бисер Иванов, с нашия музикален продуцент Иво Стефанов. Вярвам, ще бъде интересно на всички да видите как работим заедно и какъв резултат дава това. Да не пиша аз всичко, както правя обикновено, нали, да не се възприемам чак толкова на сериозно. Не стават зле нещата, но нека да надградим малко, да видим и с другото участие. Как сега споменахте Карл Сентънс. Това е супер. Карл Сентънс ще пее, да, гост обаче, въпреки че той се смята неразделна част от групата. Иначе Рони Ромеро вече се възприема като наш вокалист. Той така се представя. Ние така го възприехме също, като не гостуваше миналият сезон. Точно така, от около 3 години. Гост, това е така. Направо си беше интегриран. Не, точно интегриран, не абсолютно. Той си пее нещата, като че ли ги е писал сам. Точно и, така, да. Знае целият материал много добре, с най-голямо удоволствие участва в сценичната постановка, в аранжиментите, в начина, по който трябва да звучи групата. Той е неразделна част от нея. Да попитаме и за нещо друго, но което попаднахме като публикации, че
следваща стъпка каза албум, но пък публикациите показват нещо друго, че имате амбиции да се появите и на Евровизия. И с най-големи шансове сме, нека да видим подписан договор, да. И тогава ще говорим с подробно. Но пък има там едно много така условие, че да. До 6 души могат да се появят на сцената. Точно сега, кой ще остане на сцената? Вие сте толкова ще, много. Толкова имена, толкова. Вътрешния кастинг. Важно е да се реши въпросът с това, че има нова тенденция вече в Европа. Това е рок-н-рола. Връща се на мода. След италианците, които спечели на Евровизия. Добър пример, точно така. Те са, може би, знакови по отношение на това какво се случва в Европа в момента. Те просто спечелиха Евровизия. Затова ние искаме да поставим акцента отново върху рока, върху това, че ако ще се гласува в чужбина, е хубаво да има разпознаваеми лица, които да работят за нас. Той си е български проект. Той е дал възможност на тези разпознаваеми лица да излязат на сцената, но заедно с това се личи, че всичко идва от България и че ние достойно участваме, но с фактори, които улесняват гласуването в наша полза. Тези разпознаваеми лица, разбира се, ще бъдат притегателна сила. Хората ще гласуват за тях, примерно вокалиста на Рейнбоу или Саймон Филипс, който ще участва като музикален копродуцент и бърбани с новата ни продукция. Мисля, че е добре замислено и се надяваме, че ще се получи покрай, като концепция. Тази Евровизия, която мина, ние правихме цяла седмица посветена на това и стигнахме до изводите, че всъщност наистина печелищите държави имат една дългосрочна визия за нещата и дългосрочна стратегия. Точно. Нещо такова долавяме и у вас, между другото, че не тръгвате така, ми сега имам група, айде да се появим и там. От 10 години го обмисляме това, много внимателно, между другото. Този формат трябва да има развитие. Това е една от посоките. Освен това, аз искам да се разбере, че ние продължаваме да имаме силното желание да сме полезни за България. Добре. Сега спомням си Джон Лоутън, който също беше част от групата в един момент. Разбрахме, че на концерта ще подготвите специална песен. Fairy Tale в негова памет. Той си отиде съвсем наскоро. Да, когато написах това парче, първото нещо, което си помислих е сега, ако можеш да изпее Джон Лоутън. Той е един от любимите вокали от моето детство. Въпреки, че не е много по-голям от нас, въпреки всичко, на времето все пак наши идоли, имах щастието в момента да ги направя неразделна част от групата ми. Това, въпреки, че не ми е било точно мечтата, когато се случи, видях, че е доста хубаво. И той е изпя на правия хит и по този начин тя получи международно признание и сега в негова чест, макар и с болка и тъга от загубата на един приятел, за нас е много важно да се спомним за него, изпявайки. Рони Ромеро ще изпее, той е пее с голямо желание, между другото. Той самия оценява и също харесва този вокалист много. Оценява какви хора са минали през тази група и се чувства някакси гопчета в момента черешката върху сладолева. Мисля, че на сцената, понеже вече сме го правили, синергията с публиката се усеща, особено в такъв момент, когато се спомням за такава звезда, свързала също до голяма степен живота с България и да се надяваме, че отново ще покажем, че за нашата публика сме готови на много качествени изпълнения. Благодаря. Джон Лоутън, светла му памет, знаеше къде е България? Рони Ромеро знае ли къде е България? Той знае, че ние правим много неща за държавата си. И това го мотивира допълнително. Тоест, при него няма просто фискална мотивация, а има пълноценно и ефективно съществуване заедно с нас. Например, парчето, което направихме в името на битката с демографската криза, парчето се казва Listen, между другото има едно не лошо видео в YouTube, което набира все повече почитатели. Той разбра, че ще участва в една кауза, която е моя дългогодишна и става неразделна част от нея, бидейки фронтмен на групата, която посвещава парче на нещо, което е обществен проблем. И ако отново концентрираме вниманието си върху него, шансовете да го решим е много по-голям. И той участва в тази енергия, като усеща, че обществено полезната дейност всъщност е един нов етап в кариерното му развитие. И той иска да бъде полезен, защото ефективната полезност е и път към прогреса, освен всичко друго. Благодаря ви, доктор Вербер. Продължай да вдъхновяваш по този начин. Сега ние обаче да се отправим към съседното студио Култура БГ, където ни очаква Александра Гюзелева. Шани, здравей! Здравейте! Здравей! Успешна и хубава седмица ви пожелавам. Аз какво предстоя в Култура БГ? Основният акцент е свързан с гостите на София Филмфест. Първо ще срещнем зрителите с американския режисьор Лех Ковалски, документалист, три негови филма. Ще бъдат представени тук на София Филмфест. Той ще получи и специалната награда на фестивала. Още можете да гледате филма Туве за живота и творчеството на известната писателка и художничка Туве Янсон. Тук в студиото, както и в София, гостува сценаристка на този филм Ева Путро. Ще си говорим за едно ново пространство за млади творци, предимно театрални, но и не само, с Василена Винченцо и Васил Дуев, които са в основата на това пространство. И още кино в Бургас, фестивал на историческия документален филм и интересни репортажи от страната. От Русе ще имаме за операта Бойто. И тъй нататък.
Благодарим ти, Шани. Благодарим. Благодарим на всички зрители, които бяха заедно с нас 100% будни. Утре ви очакваме отново. Тук веднага след новините в 9. Хубав ден!